Едно бързо напомняне за нещо, което в социалните мрежи се тръби постоянно, е да опитваме да се проваляме, да опитваме да се проваляме, да опитваме и да се проваляме и така, докато не се получи. Сега, първо, че човешкият живот е доста кратък и това да опитваш и да се проваляш може би не е най-добрата стратегия, особено ако не си рисков играч. Аз, например, много пъти съм се провалял и пак съм опитвал, но по този начин съм започвал от начало, но аз за себе си мога да кажа, че дори в инвестициите, дори за книгата ми, в книгата между другото съм описал няколко бизнес начинания, които съм имал, теглил съм кредити, не са се получавали, съответно изплащам и така нататък и така нататък. Общо взето, целта на това, което искам да кажа е, че има хора, които са по-рискови играчи. Аз много обичам да рискувам, но аз самия съм окей с това да загубя. В смисъл, знам, че по-високият риск дава по-високи печалби и възвръщаемости, много общо го казвам. Но и много голям шанс да не се получи. Има консервативен вариант, както за инвестиции, така и в живота, да не сменяме много често работа, да не опитваме някакви неща без много хубаво да сме ги помислили, да проучваме много надълбоко, за да ограничиме риска, да правим инвестиции, които са доста премерени, консервативен вариант. Има хора, които риск толеранс има много нисък. Те въобще не обичат риска, въобще не обичат да рискуват, въобще не обичат да се впускат във всякакви промени, не обичат промените. И това е абсолютно окей. Не знам защо навсякъде се казва, че ако ти ходиш на работа и не обичаш промените, искаш да речем 30 години, 40 си на едно място да се пенсионираш, това е лошо. За кого е лошо? Лошо е за човека, който иска да постигне нещо повече, но и рискува много повече. И ако той не може да понесе риска, окей е да си стоиш на едно място, окей е да не се променяш, ако ти не се чувстваш добре. И разбира се, ако пък не се чувстваш добре и искаш да правиш нещо и да опитваш и да действаш, премисли го хубаво, направи си риск мениджмънта и плана в главата. Виж какви са възможностите да се получи и да не се получи. Окей ли си да се набуташ яко и ако не се получи ти да си пак себе си, ти пак да се чувстваш добре. Не знам дали достатъчно добре обяснявам това, което се опитвам да обясна, но накратко има хора, които обичат да рискуват, има хора, които са среден вариант, има хора, които въобще не обичат да рискуват и искат да си супер чил. Така че